Здравейте отново с въпросите, темите, които ви вълнуват. Александър Конов ни връща назад в годините и търси малко повече информация за една истинска легенда, не само в автомобилния спорт, изобщо в спорта и в живота, Алесандро Занарди. Въпросът е защо той не успя в Формула 1 и какво е състоянието му в момента след толкова много инциденти и различни перипети, през които премина неговия живот. Алесандро Занарди наистина е истинска легенда, защото това е човек, който по някакъв начин отказваше да се предаде и да се откаже от желанието си да живее активно, да бъде силен, независимо от това, че след една ужасяваща катастрофа през 2001 година, той реално загуби краката си, беше на Лаузецвинг в Германия, овал обаче тогава, демонстративни състезания с автомобили от Индикар. След това, но може би голяма част от вас знае, че в инвалидната количка, първо, че се състезаваше с туристически автомобили, след това в инвалидната количка стана олимпийски шампион в различни дисциплини, спечели какви ли не състезания като параолимпиец. Просто изключителна фигура и толкова инциденти преживя. Сега, как да кажа, последния от тях беше през 22-та година, 76 дни в болница и то инцидент следствие на пожар в дома му. Преди това голяма катастрофа, 20-та година пак на едно състезание с тези инвалидни колички с огромна скорост излетя, година и половина преди това беше в болница. Кариера, която започна изключително обещаваща. Аз си спомням Занарди в средата на 80-те години. Страхотно впечатление в малките формули, Формула 3000 тогава. След това в малките отбори в Формула 1. И оттам насетне 97-98 година той вече имаше договор с Уилямс, които тогава бяха на върха. Но отиде в Индикар, мисля, че с Чип Ганас и стана два пъти шампион в Индикар. В тези години Индикар и Формула 1 бяха много по-близки и като техника, и като популярност, и като всичко. Просто мисля, че спечели над дозина победи в щатите. Изключителен талант, много високо ценен и дойде във Формула 1 вече като голяма звезда. Нещо подобно му той е направи между другото. 99-та година в Уилямс, но тогава Уилямс бяха вече започнали в една страхотна дупка да пропадат заради промените в гумите, заради един куп неща, които ги спъваха. Имаха тогава нови спонсори и очакванията бяха много големи за някакво супер представяне. Нищо подобно не се случи. Така че 99-2000 година, просто много тежки години с автомобил, който реално не беше конкурентно способен. Той нямаше какво да направи. Върна се в щатите, стана тази ужасяваща катастрофа. Между другото, никой няма да забравя снимките на Артър Тил, наш дългогодишен партньор, фотограф. Бог да го прости, и него съвсем скоро си отиде от този свят. Толкова много кадри ни изпрати от този човек, че когато ги видях за първи път, просто не можех да повярвам какво е снимано. Нали, говорихме, писахме си тогава какво да бъде публикувано, какво той смята, че не би трябвало да се види и така нататък. Просто ужасяваща картина беше, но след това Занарди наистина показа уникален талант. Избираха го за мъж на годината, за пример за цели поколения хора. И в крайна сметка сега, доколкото знам, тъй като въпросът завършва със сегашното му състояние, след последния му престой, 76 дни в болница, при това година и половина, е в дома си вече доста така, вече няма същата енергия, дори все пак е роден 66-та година, за успех и за борба, каквито в миналото го водеха, доближаваше и се те вече чисто физически, няма същите сили, но правеше наистина уникални неща. И човек, който е за пример на огромни групи от хора. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.